И какво ста хора, аз съм Вещо, вие сте с поредното видео в моя канал. Днес сме с едно изключително огромно видео на FC Mobile, в което ще купим най-сетне Root Gullit. 100 overall Root Gullit ще бъде в нашия отбор. И това дори няма да е най-голямата част от видеото, защото ще отвориме целият Star Pass, хора, както виждате. Целият Star Pass ще бъде отворен. Също така, можете да игнорирате FC Points ми. Можете спокойно да игнорирате FC Points ми. Нищо толкова сериозно, нали? Мале човече, скандално ще бъде. Скандално ще бъде това, което ще се случи с този FC Points. Буквално след една седмица, когато направим най-огромният пак опенинг, който някога е правен в България, най-скъпият, най-огромният, уникално ще бъде просто, хора, така че пръскайте палеца нагоре и се абонирайте за канала, за да ме подкрепите, хора, наистина. Абонирайте се за канала, ще съм ви изключително, изключително благодарен, наистина, хора. Така че сега, тук е също, доколкото знам, ще вземе някоя от тия карточки. Също така, Тима Деревент свършва след само една седмица. Вау, колко бързо мина просто времето, но сега, окей, нека да направим тези екшенджове. Първо ще отваряме пакетчета, няма проблеми, ще отваряме пакетчета, 8-5 футболисти, добре, 7 петички и ще получим 93 безплатен тимъл дър играч. В момента междуто имам нужда от дясно криво, защото си продадох 99 оваравнатия Салах. И след малко ще разберете и защо, то мисля, че и без да ви казвам мога да разберете защо съм го продал. Но буквално ще получи супер интерес, тук също така. Тук това, окей, взехме си Алисън, Марисън, добре, нищо толкова сериозно, но Кубо ще вземе най-вероятно. Тук, добре, хубаво е, че пак получаваме някакви безплатни работи. Хубава наистина новина е това. Ла Лига плеер, добре, Бундеслига плеер. Ми, че то ние с бронзата се разминахме, бе. Ние се разминахме тук с бронзацията, окей. Няма проблеми. Нямаше и дивижна работа с пак опенинг, понеже и спорт просто ги мързи да си оправят скапаните награди и да не дадат някакви адекватно реални награди. Просто ги мързи да промоят наградите, дори не мога да пакнеш Тимо да играч от Division Rivals наградите, което просто не е лепо, бата. Просто е нелепо това. Нищо, айде. Сваряме тук 500 джема, получаваме някакви работи. Хора, Рабо Меншенс, виждаме доста така интересни футболисти се добавили и eSport. Сега ще отворим 8-5 до 9-7 пакет. Тук, ако трябва да съм честен, наистина нищо не очаквам. Не мисля, че е някакъв шок, че нищо не очаквам. Просто това са eSport, бата. 8-5, окей, някакъв локаут, че със сигурност ще е локаут. Да е роде Тимодер локаут, трудно, трудно, но нека има локаут. Тимодер, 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 Тимодер локаут, Тимодер! Не, Уинтер локаут, Меси, Мбапе, Мбапе, Мбапе! Оу, кой това, оу, мъгъчек, пак тия келеши, вата, едни и същи, брат. Той евент е свършил, обаче пак ще се задръстиме с тия келеши, вата, ни ги дават само тях. Както иде, както иде. Докъдаваме така, цак, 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 цак. И фолдърът ни свърши, но нищо, няма проблеми, ще се оправиме. Айде да дай поне тима дригаж да мога да дадем за следващия екшендж. Да не се налага да даваме 90, примерно, което е просто нелепичко. Локаут, тима дър, аре бе човече, дай тима дър, хора! То тима дър евента свърши, ние никакви тима дър и не пакваме, бе! Аба, махнете ги тия други играчи от пакетите! Ние, човек, не мога да се зарадваме, брат, на тима дър евент, защото не мога да пакнеме тима дър играч, което е просто нелепо. Айде! 8-9-ки, пак искат от играч, еми. Ще дадем така, брат. Какво ми пука, брат? Какво ми дреме, реално? Какво толкова ми дреме, като се замисля в момента? Какво толкова ми пука, не мога да разбера. Айде, тапсоба ще дадем, понеже го имат 15 000 пъти. Локата ни е гарантиран. Тим Лидър, моли не даде. Честно ви кажа, не съм много убеден, че може. Тими, Тими, Тими. Тими с кака, Тоти. Казах, обаче, смисля това Тими. Тими Деира. Ако мога да ми даде, ще е хубаво, но не. Бате, това е тъжно, човече! Тъжно е това, хора! Но хубавата новина е, че получаваме сега Кубо, който ще го тестваме в това видео, понеже нямаме дясно крило, както казах. Кубо 93 overall ще бъде определено доста интересно попълнение за нашия състав. Определено доста готин футболист е Кубо, така че го приемем в клубът ни. Доста така доволни сме да го приемем в клубът ни. 93 Кубо като супер съб мода го използваме. Едва ли ще го апгрейдвам много, но Кубо 93 влиза в нашия клуб. Аз съм определено доволен от това. Така че нека направо да го поставим в клубът ни. Виждате как изглежда отборът ни в момента. И той съвсем скоро ще се промени доста, доста сериозно. Дигнахме ли оверал? Ще дигнем. Спокойно, не се притеснявайте. Заради Gullit ще дигнем оверал. Така че, ето го от Gullit.
Бам! И а коя карчка да купиме? Тази карчка ли да купиме? Не съм много убеден, нали ще си е... Да, ще загубаме някакъв кой сама. Има ли някакъв пачак толкова голямо значение, брат? В смисъл... Долу-горе... Не бих казал, че има някакво значение чак толкова по-голямо. Така че ще го вземем голи, ще го вземем голи в клубът ни. Също така си има и стар паса да отваряме тук. Много сериозни неща ме да отваряме, така че направо нека да започваме 9-1 до 9-3 overround футболист. 9-1-9-3 overround футболист има да отворим, нека да има, може да ни се падне реално нещо, този пакет адекватно, което да влезе в клуба ни съмняваме. Англия, Джон Стоунс, брат, 90-1 overround човек. Просто наистина хора, както съм ни казал, не си заслужава да даме пари, между това сумата, която сме изгърмяли за тия FC Points, които ги виждате, които ще станат най-вероятно 50 000 в това видео, като вземем от Star Pass-а. Това са наистина изключително пари хора. О, 3 милиона коинс, what? Това не си спомням до момента да са давали така 3 милиона коинс от Star Pass. Това малко ме изненада, признавам си, не съм очаквал така да ми дадат 3 милиона коинс. Но още им благодарим все пак, за което 8-5 до 9-2 човек, то дори не до 9-7 брат, поне до 9. Поне до 9-7 го направете, бе, бате. Абе, чак толкова пара сте, да сте стиснати, бе, човек. Малко повече ми идва, хора, наистина. Малко повече ми идва. Ако след това пак opening cast, дори не съм сигурен, че дори да пак има някакви ноти, ще давам повече пари за тази игра до края на играта изобщо. Може би на тима да стигна, чак ще направим някакъв такъв пак opening, ама... Просто не си заслужава, хора, разбирате ли го това нещо? Това са много пари. Изключително, изключително много пари. Рекордна сума пари. И определено няма да има евенти, които чак толкова много да искам да играя. От тук нататък просто ще си цъкам бате за фън, човече. От тук нататък просто ще си цъкам бате с футболистите, с които имам. Да си ми е кеф да си цъкам с тях, да си ми е забавничко. Да си имам бахти мощния отбор. Ние ще имаме човек огромен бюджет. Сега ще изхъбим естествено много пари за това. Голите, ама какво се прави, брат? Сега това е положението, някакво толкова да сториме. О, Team of the Year екип, това е... Това е окей, добре. Ще го приемем този Team of the Year екип. И получаваме тук още 300 FC Points. Така, бам, още футболисти, още бронзови футболисти, които каква работа ни вършат, човече, само се питам, чето просто не разбирам. Но се тая... О, тук ще имаме такъв пакет на жерлото. Тук се тава, то няма какво толкова и не да от тия пакети, но Деброн ще влезе в клуба и това наистина хубава новина. Ще имаме много сериозно допълнение, нека им клуба ще не даде от този... Фил Фолдън ли е това? 8-9 Фил Фолдън. Нищо толкова сериозно, той не струва абсолютно нищо, просто истината е, че просто EA Sports не се стараят. EA Sports просто не се стараят да направят максимално добър евента. Наистина просто не се стараят, това много ме разочарова. Много определено не е чак толкова пък зле евента, може и по-зле да е, категорично може да е по-зле. Все пак на всичко са способни EA Sports, ако трябва да сме честни. Така че нека да не подценяваме възможностите на EA Sports и това как мога да прецакат всичко бате. Също така в стара паса категорично трябва има много повече дудековци, много повече мащарановци. Трябват ни тия мащарановци, бате. Човек, ти си купуваш... Е, сега първо някой иска да си купи 9-4 деброня, който сега ще го взема от паса. Ти го купуваш, бате, защото имаш такъв бюджет, обаче ти не мога да играш на адекватен оверал. Защото ти трябва да дадеш 11 000 мащарановци, за да мога да го имаш на адекватни статове, адекватен оверал, адекватни скил поинтове и така нататък. Просто изключително несериозно е това, човече. Дайте ни мащаранци, елате! Аре, половината игра мина вече, ние не може да си направим отбора като хората. Трансфер тренинг, айтемите, къде са? Трябва да може да си трансферираме точките от футболистите, човече. Скандално е да давам всеки път 50 милиона, за да апгрейда някой футболист, за да ми е на адекватни статове, човече. Скандално е наистина, хора. Скандално е. Да давам аз тук 50 милиона за някакви год футболисти. Човек, каква е тази аларма в 3 часа, бе, брат? Защо за Бога има аларма в 3 часа? О, мъгълчек, просто... Вече не знам, хора... Не знам, просто тоя FC Points, бате, нещичко ще пакнем ли... Много се надявам, честно да ви признавам, не знам. Не знам, доста е притеснително положението. Но, трябва да дадеш, бате, за фолдър човек, да можеш да си апгрейднеш футболиста. Толкова много коинс, човече, толкова много коинс всеки път, брат, не е нормално това EA. Но на тях не им пука, никога не давайте пари за EA Sports. Никога. Защото бате, имам някакво чувство, че дори от тия 50 000 FC Points почти нищо няма ни се падне, бате. Някакво такова странно, че имам дано да греша. Дано наистина греша за тия 50 000 FC Points, ние трябва да направим, бате, ни 500 милиона поне. Поне 500 милиона трябва да направим.
За всеки 10 000 FC points, поне 100 милиона трябва да мога да направиш. Това е. Категоричен съм тук. Ако не направим половин милиард коин за тия 50 000 FC points, които вече имаме! 50 000 FC points на сметката ни. Имаме тук, що ударихме 50 000 FC points. Това е уникално число наистина, хора. Уникално число. Получаваме тук този мъщаран, който е само един в целия пас, който е скандално. Но получаваме ги тези 50 000 FC points, което наистина е страхотна новина за нас. И се надяваме, че може наистина да пакнем нещо адекватно. Какво пактахме тук? Поредния футболист, който дори не можем да го продадем на маркета. Ние просто пакваме футболисти, които дори не може да ги продадеш на маркета. Този маркет е тотална издънка. Който го е измислил този маркет, просто нямам думи за него. Просто нямам думи за този човек. Просто това е най-трагичният маркет в историята. В момента, ако искаме да си... Човек, искаме да си купиме Гулит, ние трябва да чакаме, бате, 5 часа. И какви 5 часа? То да беше 5 часа, трябва да чакаме дни, за да му падне цената. Защото те хората, 200 човека го продават, обаче ние трябва да чакаме, въпреки това, дни, за да му падне толкова много цената. Вместо да може да си го публикуваме за каквато си искаме цена. Да си кажем, искаме да го пуснем за... За еди каква си... За пари, но за 2... Ако искаш да го пуснеш за 1000 коинс, окей! Ти си решаваш за колко да го пуснеш! Де Бройне, 94 оверал, Де Бройне. Получаваме го в нашата купа, Кевин. Кевин Де Бройне, който всъщност трейд... А, той е трейд... Той е трейдъбъл ли, бе, човече? Аз си мислех, че е антрейд... Добре, еми, брат, аз мислех, добре. Ще го продадем в такъв случай, смисъл. Мислех си, че ще го ползваме, но... Няма да го ползваме явно. А ще го продадем, що ме е трейдъбъл, за какво да го държим в клуба, човек? То няма причина да го държим в клуба. За какво да го държа в клуба, буквално, брат. Де Бройне, какъв е смисъл, човече, буквално. Няма абсолютно никакъв смисъл да го държим в клуба, Де Бройне. И всъщност това, което трябва да се случи, всъщност трябва да продадем и другата картичка на Гулит, която е пускаме от Деброни за 24 милиона коинс, ето така по този начин. И Рут Гулит също така, ще го пуснем и него за някакви коинс. Дембеле и той тук ще ни донесе някакви коинс. Какви коинс? 8 милиона, бата. Това направо е за 92 оверал, ако ви са 8 милиона, това направо е тъжно. Ако трябва да сме честни, така че време е наистина да продадем тази картичка на Рут Гулит, бам. И пускаме го за 12 милиона коинс, уау, човече. Ма то аз долу-горе за толкова някъде май го купих. Честно ви кажа, не си спомням за каква цена долу-горе го купих, Кевин. Викам Кевин. Рут Гулит. Не си спомням долу-горе за каква цена го купих, но... Окей, продадохме го тоя Ван Дайк, че го купихме за 150 милиона хора. Убива ти се хайпа, наистина играеш играта по този начин. Просто ти се убива скапания хайп. Ще го купа са тоя Гулит, бате, за някакви скандални пари, човече. И ще ми падне след една седмица на 150 милиона. Човек, умира ти хайпа наистина да играеш играта по този начин, като правят бата ти келеш и еспортс. Аре, купуваме тук, бате. Тотално вече не ми дрема, искам просто да се забавлявам, брат. Тотално не ми дрема, искам просто да се забавлявам. 100 оверал на тия Гулит. Ае, тия пари от Деброни ще ти компенсират загубите, които ще имаме. Е, тук тия фаворит ще ни компенсират до някаква степен загубите. Получаваме го от Гулит. 3, 2, 1. БАМ, човече! Рут Гулит! 100 оверал от нашия клуб! Вторият ни 100 оверал с футболист клуба, хора. За 258 милиона. Това е рекорден трансфер, хора. Рекорден трансфер правиме тука. Наистина това е огромен, огромен наистина трансфер, хорица. И тука ще си получим някакви коинс обратни. Вече от тема датъка от пак опенинга ще трябва да се надяваме да пакнем някакви пирати. Така че сега в момента това, което трябва да направим е просто така бам, бам. И да направим ето така. 3, 2, 1. БАМ! Рут Гулит най-сетне идва в нашия отбор. 100 овералът е Рут Гулит. Вече е в нашия клуб и очаква наистина огромни... А, не, също това е третият ни 100 овералът футболист. А, окей, добре. Нека тук да гледаме то Кубо да на 5 лева поне. На 5 лева да е Кубо. Да мога да го тестваме и него да видим някакви 100 варианти, стата беше, ма да, 104 дриблинг, 104 пейс, окей, това е нещичко в крайна сметка, нещичко наистина, така че сега е време за Рут Гулит 100 овара, скил поинтът, за какво ще му ги дадем между Рут? За физика ли да му ги дадем, за дефендинг ли да ги дадем, за пасинг ли, не съм много уверен за какво да ги дадем ти, а за какво ги, предния път за какво ги ползвахме, за физика ли му бях дал? Ball control, баланс, тренд, е това, физикъл. Физикъл ще му дадем на Гулит. И в момента
няма някакви колосални промени, но погледнете хора, без нито един апгрейд, без нито един тренинг левел, Ру от Голит просто е скандален човеч. Погледнете за какво нещо стана въпрос, без нито един апгрейд, така че почваме сега тук да ги ръсиме тия бронзации. Е така, мали ние, но добре, добре, прекрасно ние, ако успеем само с бронзациите, гледайте какво стане, ние бат имаме, гледайте какво се случва, ние направо ще го апгрейднем човече на макс левел с тия силърчета, прекрасно! Ние само с силвари го апгрейднахме, няма проблеми, благодарим ви EA Sports, само с силвари че го апгрейднаме, няма проблеми, 113 пейс, 107 шутинг, 119 пасинг, 118 дриблинг, 101 дефендинг, 102 физикал, Руд Голит е просто машината в нашия отбор, която ще бъде сега отбор, ни струва 1 200 000 000 и сме 98 оверал хора. Еми бате, реших да направя видеото още по-огромно, защото в съставът ни ще влезе може би вторият най-добър халф играта, това е именно Кевин Де Бруйне, 99 оверал. Нямаме коинс вече, имаме само 4 милиона коинс в момента и буквално, да, 4 милиона коинс, ние сме тотално разорени. Но не ми пуха човече, казах си, че искам да ми е фън човече, искам да ми е фън брат, искам да направим ебати отбора човече, айде, 3, 2, 1, бам човече, 120 милиона за Кевин Де Бруйне. В това видео бати изхабихме буквално над 370 милиона, даже 380, даже повече, защото и фолдър, кажи, че 400 милиона коинс изхабихме бате в това видео, за да си апгрейдваме отбора, така че време е човече, мале какъв отбор, само аз не мога да повярвам какъв отбор ще имаме бате. 4-3-3, е така ще цъкаме с CDM-а, за да може Родри да е в състава ни, време е да вкараме и KDB човече, KDB, 3, 2, 1, бам човече, KDB! 99 оверал вече в нашия став. Просто погледнете халфовата ни линия, хора. 99 Де Бруйне. Време е да го трейнеме, човече. Бам. Почваме. Почваме така да го дигаме. Бам, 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 бам. И тук тия годове ще ги даваме. Ай, какво ни пука, брат. Тотално, тотално не ми дрена, брат. Тук гледайте колко много фолдър трябва да дам. Просто, хора, това е направо скандално. Ой, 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 ой. Мали ние ще спем ли да го апгрейдаме, човек? Без и дам, без и дам. Тука 9 тройки почна да иска. Тука 9 тройки почна на гълта. Тотално не ми пука вече, човече. Искам просто да имам отбор и да се забавлявам, това е. Ей, пука, човече, тотално фолдър, модър. Тотално ми е безразлично вече, човек. Тотално ми е безразлично. Какви сте мизерници, само не мога да повярвам. Колко сте жалки EA Sports, не мога да повярвам. Искаха да ме ограбят. EA Sports просто искаха да ме ограбят, погледнете колко са мизерни, винаги проверявайте. Винаги проверявайте, че EA Sports просто се чуват как да ви скамнат където могат. Където могат да ви скамнат, повярвайте ми, ще го направят без да им мигне окото дори. Колко сте фармили, колко сте се борили, няма никакво значение. Така че проверяйте винаги какво давате и какво правите, защото EA Sports няма да ви пощадят, хора. Няма да ви пощадят, изобщо не им пука за вас. Така че даваме тук лате, KDB вече апгрейднат на 20 левел, погледнете за какво не стана въпрос, мале, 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 мале. 102 пей, 106 шутинг, 124 пасинг, 112 дриблинг, 82 дефендинг, 88 физикал, имаме 3 скил поинта, които естествено ще ги дадем за пасинг, просто KDB и пасинг. Няма как човече, KDB, даваме му пасинга и той вече има 135 пасинг, 5 звезди Уикфуд човече, 5 звезди Уикфуд, просто погледнете отбора ни хора, Алисън, Роберто Карлош, Ван Дайк, Малдини, Занети, Гулит, Родри, Де Бруйне, Стоичко Барбатов и надясно крило съвсем скоро, макар че с тия 4 милиона, какво съвсем скоро е, брат? С тия 4 милиона, знаете ли какво ще си позволиме? Нищо. Така че сега е време да тестваме, че имаме 50 хи FC Points, това не е наистина голямата надежда. Имаме цели 50 хи FC Points, аре бате да видиме! Айде хора, време! Време е да видиме с този отбор какво можем да направим. Не знам човече, цялата ни защита, вратаря, халфвата линия, остана само атаката да оправим човече. Само атаката остана да оправим от тук нататък. Имаме 99 midfield, 97 defense и сега този кубо ще е доста интересен да го тестваме. Той между е с ляв крак, така че ще можем да... ще е интересно определено, макар че то стоичко бата също с ляв крак, аз забравих човек. То стоичко няма ли да не го разкарваме скоро, не знам наистина, то 3 звезди, които наистина много ми пречи. Но ще видим ли ще го разкараме.
ще прецениме наистина. Така че арабата, завъртаме Кубо Мубо, Барабатов. Айде човече, ето го и KDB. Първи докосване на Кевин Де Бройне, 5 звезди уикво човече. Добре, добре се усеща. Гулит сега с кълбото, гулит. Майде човек, гулит се усеща невероятно. Гулит се усеща просто абсурдно, хора. Гулит се усеща просто повече от абсурдно. Къде е гулит? Ето го гулит. Руд гулит! Руд гулит на хуба! Стреля гулит! Спасяване! Първи шанс за Руд гулит за нашия клуб. Успява да отправи изстрел. Уникално се усеща до тук Руд гулит. Бербато сега! Бербо стреля! Намеса тук на защитата на нашата пъти. Сега става тук опасничко. Тук сега става опасничко. Роберто Карлош обаче е... точно ще да кажа, че е много солиден защита и прави простотия тотална. Родери тук не успя да се превори и това е малко странно, но Роберто Карлос успя сега тук да се справи. Кубо. Барабатов. Барабатов. Пада Барабатов! Дуспа ли е това? Какво е? Няма да е дуспа, жълт картон и пряк свободен шанс сега за нашия отбор. Христоичко за топката. Стоичков! Засилва се Христо! Стреля Стоичков! Топката е изчистена! Стоичков и гол! Гол на Стоичков! Един на един успяваме да изравним резултата. Отново от този ъгъл успяхме да вкараме. Мисля, че в предното ви успяхме да вкараме отново от този ъгъл, в който биеме изстрел. Опонента ни избива топката от голинята. Естествено, че избива от голинята. Как? И после Стоичков успява с воленца да изпраска топката и да вкара. Христо Стоичков реализира един на един, изравнява резултата. Айде мачкай! Центриране неприятно. Руд гулит обаче стена. Руд гулит просто е най-добрият хав в цялата игра, хора. Ако се чуете кой хав да си купите, Руд гулит просто. Това е човек. Или ексченджа на Руд гулит, ако направите, пак ще е много добре за вас. Това е просто най-добрият хав, хора. Знам, че не всеки може да си позволи да даде 200 милиона коин за трансфер, но ако можете, определено няма да съжалявате. Просто Руд гулит, човече, погледнете го, бе. Той е звяр, бе. То е звяра, бе. Поглед, няма кой да го спре, бе. Руд гулит! Оу, за малко. За малко Руд гулит да отправи топалката и да направи нещо шокиращо. Наистина не успя Руд гулит да се прави там. И екшенджа дори бих казал, че ще ви свърши добра работа. 93 гулит. Бих казал, че добра работа ще ви свърши, така че скоро междуто очакваме някакъв нов евент, в който имаме много голям потенциал за Димитър Барбатов, хора. Димитър Барбатов наистина ще бъде уникално просто да го имаме в клуба си, Митко, но ни няма какво да апгрейдваме просто повече по клуба ни, бат. Цялата нищо е просто фамозна, халфата ни линия е просто абсурдна и реално остава само дясното крило и евентуално ако има нова картичка на Барбатов, това ни е бата, което ще трябва да правим по клуба. Аз не виждам какво друго имаме да правим точно по клуба в момента, обаче Де Бройне не се усеща много добре, човек. Няма и как да не се усеща добре, човек. Все пак това е Кевин. Все пак това е Кевин, нямаше ли фаул тук извършен срещу Руд гулит, човек? Много интересна наистина. Защо нямаше извършено нарушение тук срещу Руд гулит? Шанс сега за неговият гулит да направи нещо. Руд гулит сега е с кълбото. Руд гулит. Кевин Де Бройне обаче се намесва, не успя обаче да отнема отбора ни топката. Ван Дайк обаче успява да го направи. Отборът ни просто е фамозен, хора. Отборът ни просто е фамозен. Мисля да атакувам топ 250 на света. Мисля, че е крайно време да атакувам топ 250 на света, хора. С този отбор просто няма как да атакуваме топ 250 на света. Няма как просто с този отбор да не атакуваме топ 250 на света, хора, просто погледнете какъв отбор имаме само! Барбатов стреля! Намеса на вратаря! Кубо сега е с топката, Кубо се обръща, Кубо! Стреля Кубо, намеса! Родри стреля! 2 на 1 вратаря лице! Фамозен е просто отбора ни! И с това наватия Родри реализира в 69-та минута на сблъсъка! Невероятен е просто отбора ни в момента, дори без дясно крило, дори с карта на Митко Барбатов, която е от ден едно, от както е излезнала играта. Наистина дано да добавят някаква нова карта на Митко и дано да му апгрейднат уиквота. Ясно, че 5 звезди най-вероятно няма да му добавят. Чек, те на Кристиано Роналдо не добавиха 5 звезди уиквот, пък на Барбатов ще добавят. Така че, тук неприятно Малдини и какво стана тук? Засада майма някаква, засада ми се трябва, че... Да, засада има тук много тънка наистина засада, вау. Ние даже направо не виждаме линиите, каква е тази засада, че той не си изрязал ногтите на краката и засада, затова му отсъдиха. Представете си това нещо просто. Но да, буквално някаква нова карчика на Бербо, дясно крой човек няма кой да ни спре вече. За нова карчика на Стоичков естествено просто няма някакви изгледи за момента. Няма някакви изгледи за момента за нова карчика на Христо Стоичков. Де Бройне сега с топката, Стоичков сега. Стоичков! Пауърчота на Стоичков! Вратаря обаче успя да се намеси. Алисън успя да отрази този изключителен снаряд на Христо Стоичков. И сега тук знаете ли какво, за да не... Опа, то обаче знае, хора.
Той обаче знае, но пък по този начин ни открива Кубо. Така че сега Кубо е за топката. Кубо подаване към Кевин. Кевин Дебройне. Дебройне сега на хуба. Кевин Дебройне стреля! Намеса отново на защитата на нашия опонент. Това, което се опитах да направя, е просто да подам към центъра. Е така. Е, този път не тръгна към центъра да ни блокира. Ето и ние ще си подадеме топката сега. Топката сега ще бъде изпратена. Хора, видяхте ли какво цъкнах? Ако трябва да сме честни, видяхте ли какво цъкнах? На Макс Пауър Занети да прати топката напред. И какво направи Занети? Не знам. Не знам какво да кажа, но победа, окей, победа. 10 на 1 удара! 10 на 1 удара, хора! Това наистина е потресаващо. Този матч трябваше да го спечелим с 5 на 1. Даже с 5 на 0, защото той просто имаше едно положение. И то е някакво супер нелепо и тъпо положение, лат. Но това са eSports, това е скрипт, това е положението. Не ми пука, лач, ние трябва да спечелим с 5 на 1. Така е справедливо, бе, човече. 10 удара, хора! Не всеки матч се вижда 10 удара. Ние едва ме дам печелиме с 2 на 1 човек. Това е скандално. Той до последната секунда има шанс да ни изравни човек. Това е абсурдно просто. Това е много интересен отбор. Виждаме доста така интересни футболисти. Но човек, погледнете отбора ни, хора. Това имаме 50 000 FC points на сметката си. И имаме 50 000 FC points на сметката си, хорица. 50 000 FC points. И сега, значи, трябва поне половин милиард коинс да изкараме, че поне половин милиард коинс. Защото с тия половин милиард коинс ще мога да си купиме дясното крило. И също така, и ако евентуално излезе нова карчика на Барбатов, тя не мисля, че ще е по-скъп от 150 милиона. И то говоря за апгрейдната. Защото бате са, окей, това ние си го харесваме Барбатов, ние естествено искаме да си го купим, обаче останалата част от света не знам ли ще иска чак па толкова да си го купи. Естествено не знам колко оверал ще бъде, какви статове ще има, така че определено ще бъде много интересно. Нищо не е потвърдено, естествено, още да нищо не се знае, но трябва да заложително да видим нова карта на Барбатов. Просто не мога да не видим нова карта на Барбатов, това ще е скандално. Кубо сега е стопката, Кубо не. Това е като футболиста не е апгрейднат. И погледнете в момента Занети, погледнете каква дупка оставя. Малдини, какво направи? Малдини се спъна на равното, хора! Малдини буквално се спъна на равното. Буквално се спъна пичагата на равното, това е. Какви са тия работи, бе, хорица? Това нормално, обяснете ми го, моля ви се. Докато паса, ние сме си виновни сами, че го направихме по този начин. Определено можеше по-добре да го направим подаването. И сега Барбатов, като и категорично най-аутдейтнатия футболист в отбора ни вече. Това е Митко Барбатов, вече картичката на Рурут Голид вече не е бейс карта му, дето е 90 оверал. Май тука ни върза. Тука ни върза, че имаше засада, ама тя е огромна засада, така че нормално какво да ни е върза оверал. Това е колосална засада. Но забравих какво говорех. Да, най-аутдейтната ни картичка в отбора вече си е Барбатов. Вече си имаме наистина новата карта на Голид 100 оверал. И тъжното е, че дори не мога да вземе, ние мога да вземе 100 овералната карта. Той може да бъде 102 оверал, ние мога да го вземе само като 100 овералната. Това е. Ние дори не мога да вземе максимално апгрейдната карта да се възползваме наистина от гулица с максимални статове и така нататък. Просто защото това е играта, брат. Това е така е направено, че да не мога да се възползваш от футболистите на Макс. Сега Стоичков с топката. Стоичков! Христо Стоичков стреля! Памозен Христо Стоичков! 1-0 в последната минута на първото полувреме. Добре! Изпитвам някакво удоволствие в момента от геймплея, който получаваме. Изпитвам някакъв кеф наистина, човече. Най-сетне имаме адекватен отбор. Толкова време чакаме, за да си попълним отбора с адекватни футболисти. SCN, най-сетне го разкарахме това. SCN просто не беше кеф да цъкам с SCN. Не ми е сред любимите футболисти, не ме кеф и SCN. И не ми беше толкова фън да цъкам с него, но сега, човече, имаме Рулт Голид. Кевин Дебройне, който ме кеф, въпреки че от Манчестър Сити. Все пак за хората, които не знаят, Кевин Дебройне казва като малък, че е бил фен на Ливърпул и мечта един ден да играе на Анфилд, ако не го знаете това нещо. И затова имаше и много големи ликове, че може Дебройне да отиде в Ливърпул с Юрген Клоп. Наистина, представете си Дебройне в Ливърпул, вече е късно за това. Дебройне на 32 ми се струва, че това просто е нещо, което никога няма да видиме. Но Кевин Дебройне със сигурност е футболист, който ме кефи доста. А и е с 5 звезди, ликовото определено тия 5 звезди. Нещо, което много ме кефи, че има 5 звезди Уикфуд. Просто ще бъде втори голит, човек. Надявам се, че ще бъде втори голит. Естествено, не мисля, че ще успея да достигне до нивото на Рулт Голид. Просто нивото на Рулт Голид, много са малко футболисти, които могат да го достигнат, човек.
Много малко са футболисти, които могат да стигнат нивото на Род Гулит, но поне да се доближи. Поне да се доближи до нивото на Род Гулит и поне като отправа изстрели да може да са някакви... Добре, тук дръпнахме Алисън и успяхме да защитим тази ситуация, Кабрал на нас. Дебро не скаче. Но поне като отправа изстрели, няма да се притесняваме с кой крак стреля, това ще е много ценно. Какво за бога беше това изобщо? What? Но наистина отбора ни вече е наслада. Отбора ни просто е същинска наслада вече. Родри тук трябва да скочи. Браво, чек, ние бати, някакви титани имаме в отбора ни вече. Ние имаме някакви титани вече в клуба ни. Титани тук, лате, във щитата, в халфовата линия, в единоборствата, в скоковете. Те доминират човек тотално. Бербатов сега с кълбото, Бербатов. Да видим какво ще направи Митко. В интерес на истината, окей. Бербатов е още от ден едно в играта, но той е с 132 такова дриблинг, ако не се лъжа. Така че, о, това е какво, брат. Човек, отново, това не му ли е първи изстрел в скапания мач, брат? Това е просто тъжно, братленце. Това просто е тъжно. Къде е Ван Дайк? Защо Ван Дайк? Защо занетия там, а не Ван Дайк, брат? Не знам просто какво кажа. Но, въпреки че от ден едно Бербатов, той все пак си има 130 стат. Това сега човек не знам. Въпреки че от ден едно това не трябва да има чак пък значение, защото човек има 130 overall над стат. Така че трябва да си играе адекватно човек според статовете в крайна сметка. Дебройне! Дебройне на хуба! И тръгна да стреля, но спя, жалко! Доминирахме отново, то всеки матч би трябвало да доминираме вече. Първо, защото сме просто по-добри, второто вече бахти отбор, имаме просто човек. Да, окей, смисъл и опонентите вече имат доста добри отбори, но има дупки в отбора му човек. Има Бенингам, Тоти Номин, има Лусио, не знам че е вратаря му е Ел. Така че има дупки в отбора му определено и ни трябва да го спечем просто това. Нашите дупки бата вече са в атаката и това като цяло мисля, че ни е проблема. От тук нататък мисля, че атаката ще ни е проблема. От тук нататък и ще имаме просто проблеми да реализираме заради Кубо, който в общи линии за момент е незабележим, но това е хора. Това е когато играете с футболист, който е дори 93 оверранът, но без апгрейд. Той просто е незабележим. И не мога да направи един финт като хората и един финт да преодолее с един open up fake shot, примерно да нахуе, просто не може да го направи това човек. Това, което Бербатов сега е това ще направи то финт, той не може да го направи просто адекватно този финт, защото просто няма дриблинга, няма просто нужното agility, ball control и така нататък. Това е просто цялата истина, дори да е просто 93 overall футболист без апгрейд е много по-зле от 91 overall футболист, който е нормалната му карточка 8-6 примерно. И ти си го набухал просто на 30 ранг човек. Много по-добре е човек да си вземеш 91 overall футболист, който е набухан с тренинг там такова, тренинг левел и скил поинтва и така нататък е на 30 лева апгрейднат, въпреки че 8-6 gold карточка. Много по-добре просто, това е цялата истина, брат. Много по-добре ще се усеща инген. Тук как минат тия пасове, брат, ало? Ало? Родри, ало, човек, добре! Точно, след тази пука ще го похвалим. Защото свърши добра работа, човек. Отне топката доста така се справя. Тук как я взема тази топка, чек, скандални голови допускаме направо в това видео. Скандални голови допускаме просто. Потресаващи голови. Но, наистина, Родри, окей, играе като единствен CDM. Като бяха два CDM-а, не цъкаше много окей, но сега като е той само CDM, ми харесва, даже в момента, вижте, той е като централен защитник в момента. Малдини, защото съм го дръпнал малко напред и Родри се позиционира като централен защитник, това е много интересно, той си има адекватен дефендинг, това е 2-1. Не, спасяване. Да, чек, добре, какви са тия рикошети, бе, брат, хора, какви са тия рикошети, бе? Вратаря ни спасява и той, и какво като е спасил? Той излиза на празна врата, погледете. Алисън подава топката на празната врата. Хора, скандално е това. Аре, бе, малдинка, не меси се, бе, човече. Аре, бе, човек, най-добрият защитник в играта си уж. Да, 0 минути продължение, хора. Това е просто скандално, бе, хора, бе. Как като такова мини 0 минути продължение? Бата ще го бърна, това ни пука. Ни пука просто. Отбора ми трябва да демонстрира своята класа. Ей, затова трябва да го имаш този отбор. За да може в ей такива моменти да имаш надежда. Ако аз в момента бях с неговия отбор, играх срещу собствения си отбор и губих с 2-0 с неговия отбор, аз нямаше никаква надежда за обрат. Обаче сега имам огромна надежда за обрат. Бербатов сега, Бербатов, мале човек, искам новата карта на Бербо, човек. Аз fast as possible.
новата картичка на Барбатов просто ще бъде унищожител. Христо Стоичков! Ах, Стоичков, айде сте стреляли, стреляли, човече! Стига, бе, брат! Имаме някакви ситуации, но не мога ги вкараме, че чакам новата карта на Бербо с нетърпение, човек. С огромно нетърпение чакам новата карта на Барбатов. Която има огромни надежди да я видим, наистина. Огромни надежди има. Наистина огромни надежди. И естествено чакам да нода е добра. Толкова е някаква траша, алата е само дето сме чакали. Я да ако кросна, ще караме ли по-лесничко звучи. Да. Може да са нърфнали крос спам, ако я знае. Стоичков сега ще е на хубаве. Стоичков. Христо Стоичков, подаване към Рут. Аре бе човек, Рут. Фао, няма ли нещо бе човече? Аре стига бе брат. Ах, чек, моли нещо да скълпим от това, че големи въпрос. Ще има центриране тук сега. Центриране към Митко. Митко! Гол! Добре, връщаме се в матча. Митко Барбатов реализира попадение. Успяваме да вкараме, бих казал заслужен човек. Доминираме цялото второ по време, натискаме, доминираме. И успяваме да реализираме попадение. Няколко неуспешни изстрела. Един с Барбатов, един с Стоичков. И то от чисти ситуации. На които ми стоят, че ако изстрела беше отправен, това ще е гол. Така че имаш шанс дори да обрат човече. Бих казал, че вярвам, че мога да оборем дори сблъсък. Вярвам, че мога дори да обърнем сблъсъка. Голит сега е скълбото. Голит. Стоичков. Родри. Христо Стоичков. Барбатов. Ах, човек, каре де, брат. Не, няма да обърнем мача. То просто мачовете са много къси. Между това е нещо, което никога не съм го засягал като тема. Е, мисля, че мачовете са изключително къси. Бе, хора, вижте колко бързо минава времето. Погледнете. 82-а. 83-та. Малко... Не знам, според мен малко по-дългички трябва да се мачвате. Една идейка, не знам. Не знам вие какво мислите по темата, но... Ох, че Кубо, не искам към Кубо. Паскама! Христо! Христо Стоичков! Ето ли го! 2-2! Последната минута на матча, Христо Стоичков успява да се разпише! И ето, че успяваме да достигаме до Хикса, просто знаех, че ще успеем, хора! Знаех, че ще успеем! Първо, защото просто сме по-добри. Второ, защото просто имаме футболистите, които да отговарят и на нашата класа. Защото ако имаме някакви бронзации, дай колкото не сме добри, няма да спечелим, човече. Обаче имаме фамозни футболисти, човече, които просто могат да решават сблъсъци. Това е. Сега трябва да щитим кик-оф, абате. 0 минути продължение, дай му на него. На него естествено ще му даде една минутка, колкото да си потича по крилото, ако не свири където ваше скандално, абате. Добре, тъча поне е наш и то да, свърши мача край. Но, добре, добре. Спечелваме го този сблъсък. Спечелваме го. Това се усеща като победа, човек. Това е коварено поне, защото има 91 мидфилд и 91 дефенс. Това е интересно. Интересно е с такъв... Брат, той играе с Мъщарано! Хората играе... Това мъжто мога да е хакер, бай, давай. Между това има огромен шанс да е хакер, хора. Е, това няма да е хубав завършек на видеото, ако трябва да сме честни. Това ще е изключително неприятен завършек на видеото, ако това се случи. Мъщарано 91 и нито един от футболистите му не е апгрейдна, доколкото видях. Дори на 5 там тренинг левел. Нито един, хора. Това, ако е хакер, наистина ще е много тъжно. Но... Не знам какво да очаквам, наистина. Малко ми е трудно да повярвам, че с такъв отбор е достигнал тия купи просто. Така че... Очакваме, бате, всичко мога да очакваме от този матч. Кевин Дебро... Кевин, как казах, паскам Кевин, брат, ало. Кевин Дебройне! Дебройне паса са! Човек, ние нямаме истерии с Дебройне в този матч. Искам и се да вкараме някоя голче с него. Искам и се да отбележим някое попадение с Кевин. Чу, не успяваме за момента да го направим. Естествено, дано да успеем да съставим някоя опасна ситуация, като ще кросне ли? Да. И тук топката пада, хора, защо са такива? Защо такива рикошети, бе, хора? Това е досадно, бе! Ей, писни ми от тия рикошети, бе, брат! Изчистваме топката и топката пада на пак при него футболист за прекрасен финес шот, човек. Жалко е, това и неприятно е, гадно, гнусно. Голи ще подаде към Кевин Дебройна. Прекрасно подаване към Кевин. Кевин сега, какво ще завърти белгийската перла? Белгийската супер звезда, какво ще направиш? Кросъм, бата. Той като кросъм, я ще кросъм. Кубо! Гол! Гол на Кубо 9-3. Дадохме му от собственото лекарство. Айде, яко ли е, бе? Яко ли да ти кросват, бе? Ей! Ей! Ще ми кросва той нашия. Чакай малко, бе, за къв се зебе. Кевин Дебройн с 132 пасинг, мисля, че. С 132 пасинг, ама той Барбатов е с 132 дриблинг, не знам. Разликата е колосално определено. Начинът, по който се усеща Дебройн, начинът, по който се усеща Барбатов, не знам. Определено си има значение дали футболистът е купен преди половин година.
тук става неприятно. Опонентът обаче просто е добър, ми се струва. Не е изключено естествено да е хакер, може да е добър хакер. И пак номер ти, хора, защо бе? Абе, хора, защо бе? Защо винаги аз като тръгна такова 0 минути продължение? Защо винаги 0 минути продължение? 0! Това е тъпо, брат! Но опонентът определено показва някаква класа. Определено показва, че мога да играе и ако има вате, моя отбор определено мога да стигне скандални купи. Но мисля, че мога да му вкарам още едно паденице поне. Христо сега стопката. Христо, Хатузичков! Тузичков! Христо! 2 на 0! Прекрасно изпълнение на яйцето! В началото на епизода засегнах, че може да помислиме да го продаваме Христо, но не! Мисля, че няма да го продаваме Христо. Няма как просто да го продаваме яйцето. Просто погледнете какво прави. Прекрасно изпълнение на Христо, прекрасен финес шот. Едно косване, второ, трето и я пляс финес шота. Бам! 2 на 0. Е, това е класна лата. А може да се окаже и хакер. Сега ти е лагалния човек. Какви си тия лагълния в момента? Никога нищо не е ясно, хорица, никога нищо не е ясно, не дейте да си мислите, че ООООООООО, какво изпълнение на Дебройне? Снаряд на KDB! KDB тук, я да пробваме така сега, интересно ми е просто. Стоичко, паушата на Христо. Аре бе, не с десния, бе, идите, защо с десния, бе, брат? Защо с десния крак, бе, братле? Е, това е лате 5 звезди, ако беше, това ще е гарантиран гол на Христо. Кво прави са? И какво прави в момента това? Да, излезе му удивителната, не? Какво прави този човек? Удивителна ще му излезе ли? Да. Ама беше удивителната, не знам. Ми той в момента... Я да си извада аз врата в такъв случай. Я и ние да се полигаваме малко. Ай, Родри скача, искам да я взема тук тая. Ми не знам какво прави пича, но... Май не е хакер. И 5 минути продължение. Добре, с каква е лойката ми дете 5 минути в момента? Защо ми трябва 5 минути продължения в момента? Кубо! Кубо стреля! Гол! 3 на 0! Кубо бележи с левачката! Добре! Добре, въпреки че е 9-3, мога да вкарам някакви попадения. Ако го апгрейдам, бих казал, че е доста опитал Кубо, но категорично не искам Кубо в отбора си. Колеба се нуждам между двама футболиста на дясното криво. Да, мисля, че е доста лесно, мога да познаете кои сте с двама футболиста. Но геймплеят ми харесва, човече. Геймплеят ми харесва, бих направил цял геймплей видео. Искате ли цял геймплей видео, като завършим отбора си с апгрейдът ми отбор, прямо един час геймплей. Както правихме на предната FIFA. Един час геймплей, само че хет-хет. Просто изпитвам някакъв кеф в момента да игра, човече. И също нека да не забравяме тези 50 000 FC points, които имаме на сметката си, хора. 50 000 FC points, които има на сметката си, нека да не ги подценяваме. Така че да, хора, това ще бъде за това видео. Праските палеца нагоре, ако ми кефи отбора и ако искате да подкрепите, те абонирайте за канала, наистина, хора. Много сме близо 70 000 абоната, така че абонирайте се наистина за канала. Така че да, хора, това е за това видео. Аз бях Ванеслав, довиждане и до следващия път. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.